направи грешки на лента, но влезе с четвърти резултат. Висока оценка получи за изпълнение и за трудност. За мен неоправдано. Ново в художествената гимнастика е, че трудностите преди бяха лимитирани да имат стойност до една точка. Сега могат да бъдат комбинирани така, че да надминават една точка и по-добрите състезатели се възползват от това преимущество, за да тръгват с по-високи стартови оценки. Намален е и броят на трудностите. Преди задължителните трудности бяха 18 с тяло, сега са 12. Като преимущество имат задължителната група с тяло за всеки уред. На лента пируетите минимум 6 пируета трябва да има в съчетанието с лента. Може да има и 12, разбира се. Тъй като и двете, Силвия Митева и Милитина Станюта, влязоха с еднаква оценка в финала, ако трябва да сравним нашото момент